Здравейте! Мантри за цялата седмица. Казвайте всяка сутрин по една мантра и животът ви ще се промени към по-добро. 7 изключителни мантри за всеки ден от седмицата. Много силни мантри. Те ни водят към успех и предизвикателства, които ще последвате. Да се получим от тях и да имаме смелостта да се борим за това, което желаем. Нашата душа желае. Сега ще ви кажа мантрата за понеделник. Ставам все по-внимателна към чувствата си с всеки изминал ден. Избирам да бъда честна и да казвам това, което имам предвид. Избирам да показвам доброта към хората около мен. Избирам да бъда себе си. Това е днешната мантра за понеделник. Благодаря.